Здравейте, скъпи приятели! Днес ще ви представим BMW серия 2 Grand Coupe. Ще направим това заедно с легендата на български и на световния спорт, с многократния шампион в гимнастиката Йордан Йовчев. Много ми е приятно. Йордан Йовчев, освен с постиженията си в световния спорт, е известен и с любовта си към автомобилите, с афинитета, който той има към тях, с познанието, което има върху автомобилната тематика и не на последно място с своите възможности като журналист. Не случайно сме избрали Йордан Йовчев, за да представим новото BMW серия 2 Grand Coupe, защото той натрупа известен опит с този автомобил и ще го сподели с нас в следващите минути. BMW серия 2 Grand Coupe е от новия тип автомобили от този тип, създадени от мюнхенския производител. Това е автомобил с силует на купе, но с 4 врати, с дължина малко над 4,5 метра, широчина 1,80 м, с изключително оригинален дизайн, с 3D изображение на елементите в характерната бъбраковидна решетка. Но нека да попитам Йордан, какво мисли той за дизайна на този автомобил? Първо аз имах удоволствието да притежавам, макар и за няколко дни, автомобила, да направим тест-драйв. И сега е прекрасно и слънчево време, но имах възможността в зимни условия да го изпробвам. Първо, дизайна, визията, агресията, която излъчва тази спортна натура на Grand Coupe серия 2. Компактна, изключително удобна, маневрена, красива. Има всичко като детайли, което може да мечтае един човек. Автомобилът е с наистина елементи, които му дават онази принадлежност към спортните коли на BMW. Примерно вратите са без рамки над стъклата, джантите са 19-цолови специално в автомобил, който ние имаме за тест-драйв. В същото време има елементи, които придават онова усещане за сила и динамика, като да речем оспусите, които са с диаметър 90 мм в задната част на колата, под едни много финно оформени L-образни светлини. Общо 5 различни конфигурации има на оборудването на тази кола и нашия вариант е M-модел, т.е. наистина много близо до характерните спортни автомобили на BMW. И аз като спортист се възползвах от инструментите, които са наистина изключително удобни. Харесва ми просто визията и формата и това, което излъчва. Това е един наистина прекрасен спортист. Когато си говорим за автомобили с Йордан Йовчев, говорим за това, че автомобилът се предлага в различни конфигурации и че много голяма част от елементите, които биха могли да бъдат предложени в него, променят и цената. BMW серия 2 Grand Coupe стартира с цени около 60-71 хиляди лева в нашия вариант, но към тези 71 хиляди лева започват да се добавят доста допълнителни разноски, примерно джанти за 1800 лева или 8300 лева за кожения салон Дакота, 1400 лева за специфичната боя в изпълнението, което ние имаме, и в крайна сметка цената на автомобила, който ние имаме за тест, е около 105 000 лева. И в тази връзка обаче трябва да отбележим факта, че BMW предлагат една нова програма, която позволява автомобила да се използва при изключително изгодни месечни условия, без това да кара потребителя да закупи колата на цената, за която стана дума преди малко. И в тази връзка искам да попитам Йордан Йовчев като човек, който наистина е много свързан с автомобилите. Какво мисли за съвременния начин на използването им? За това дали трябва да се закупи автомобила, дали не е по-добре наистина да се ползва само за определен период от време при много по-изгодни условия? И аз смятам, че тук е изключително важно наистина да кажем, че един товар в рамките на този автомобил, който с допълнителните екстри
цената си покачва и достига почти 100 000 лева, много е важно да отбележим, че съществува опцията на тази нова програма, която сваля един изключително голям товар от плещите и можеш на една наистина разумна цена да притежаваш и да ползваш автомобила тип под наем. Не е задължително да дадеш едни големи пари за тази кола, а можеш да използваш всичките ѝ функции и да я притежаваш като под наем за цена, която съответно те устроива. Това в Америка вече популярен начин на използване на автомобили? Ами да, защото в забързания начин на ежедневието ти си правиш месечния бюджет и в рамките на допустимата цена можеш да се вмъкнеш и да притежаваш наистина един автомобил, който да ти върши прекрасна работа. Хората го правят масово, не само в Америка, и в Европа съществуват тези опции, които са тип под наем. Да, и така BMW се опитва да разшири кръга на клиентите, които биха могли да притежават и да използват автомобил. Да, и не е нужно компания. Да си, нали, така да кажем, да имаш един страхотен финансов ресурс месечен, а става много по-достъпно и за хората, които харесват автомобила и имат опцията да наистина да го имат за едни нормални пари. В крайна сметка стига толкова приказки, време е да седнем в самия автомобил и да направим един тест, за да видим наистина на какво е способен. Супер, много се радвам, че отново ще покараме, ще се радваме и ще ви представим тази прекрасна втора серия Гран Купе. Така, докато пътуваме, кажи ми какви са твоите впечатления от първо позицията ти зад волана, от кокпита като цяло? Ами, сега започвам още с влизането в автомобила, нагласенето на седалката. За мен 1,62 м е супер удобно. Нивото, което е на повдигане, и визуалната част, която имам от автомобила към пътя, за мен е супер. Кожения вулан, удобен, лесно за управление. За автомобил, който е предно предаване, се държи супер на пътя. Удобно ми е за инструментите да работя. Автомобил е с дигиталното табло. Два клъстъра по 10,25 инча, с много информация. И независимо от тръста на човек, защото аз съм по-висок, но също се позиционира много удобно в колата. Ние сме под стъклен покрив, който е опция. В крайна сметка салона е малко по-голям от този, който има в останалите версии на втора серия. 33 мм е по-назад задната седалка, за да може човек да седне. Може да бъде и фамилна кола. Може да бъде фамилна, защото в крайна сметка багажният обем е 430 литра, с 40 литра повече от версията хетчбек. Но особено забележително наистина е пътното поведение от гледна точка на различните характеристики на автомобила. Ти казваш предно предаване, но имаш ли усещането, че колата не дозавива? Не мога да разбера, че има... е с предно. Дали, дори като си говорим, когато правих дори тест драйва преди няколко месеца, в зимни условия, дали в малко по-тежки, така да кажа, държи се супер адекватно, въобще страхотен е автомобила на пътя и в зимни условия. Така че в момента наблюдавам, даже виждам, че леко съм превишил, мига ми head-up дисплея, който е така ти, нали, напомня, ще ти изкара окото, така да кажем. Че леко си съм превишил, което е, нали, едно удобство, за да си напомняш спрямо знаците, че понякога, нали, че си над ограничението, да. Лимит. Иначе наистина и дисплея, даже леко мърдам така и той се мести. А той се управлява и гласово, и с жестове. В крайна сметка голяма част от функциите, ето сега увеличаваме, намаляваме. Наистина, но за мен лично, освен визията, която има отвън, и отвътре е супер удобен. Дизелов автомобил обаче има мощ и при старта, и при смисъл и скоростната кутия, въобще не може да усетиш при включвания. Дигитализирано е абсолютно всичко. Да не си мърда много ръката, защото се мести и екрана. При контрола на автомобила трябва да отбележим една изключително интересна технология. ARB технология, която всъщност идва от
електрическите автомобили на BMW и тя следи за нивото на сцепление на колелата с пътя. Интересно е това, че самия модул за управление е пряко свързан с управлението на двигателя, а не с DSC системата, която традиционно се използва за коригиране на поведението на автомобила, и приблизително това намалява много. Първо, няма тези дълги връзки от получаването на информацията до обработването й. Затова и така бързо реагира колата, когато... Да, супер адаптивна. Адаптивно и волана е така прецизен според поне технологичните характеристики на... Аз като един непрофесионалист казвам, че тази кола ми допада и на характера. Допада ми като начин на поведение, управление, удобна, комфортна, икономична. Дали, сега за екстрите, които има, другото, което сега в момента се движим в такъв маршрут и в гората, нали, тази екстра, която има като стъклен покрив, е разкош в момента. Нещото, което така ми прави впечатление, нали, защото като влизаш, първите впечатления са ти, нали, салона. Да. Нещо, което само си мислих, че това нещо е карбон, а то е някаква пластмаса, и ако беше карбон, щеше да е всъщност още по-впечатляващо. Да. Винаги би могло да бъде, вероятно, още по-добро. Но наистина при карането прави впечатление добрия контрол, който пък е свързан и с перформанс контрола над диференциала. Ние говорим за автомобил с предно предаване. Тази кола има и версии Higgs Drive, т.е. с тип 4x4. Какво мисли за двигателя? Ние сме с дизеловата версия. Дизелов, дволитров, 190 коня, има пълната мощ за нали, дволитров двигател. Всичко, което ти е необходимо като скорост, като... Гъвкавост, абсолютно. Страхотен автомобил. Аз наистина сега може би ще прозвуча като реклама, но ако те първо ще си купувам автомобил, ще се възползвам от тази екстра, която предоставя, да кажем, BMW, и ако мога да се впиша в нея, спокойно мога да кажа, че от този клас коли ми харесва изключително много. По време на твоето използване на автомобила, горе-долу какъв разход забеляза или проследи? Оставяме на страна данни. Изключително економична кола. Изключително економична. 6 на 100, да. Те дават приблизително 5,5-5,2, но това е действително трудно. Ако спазваш, разбира се, всички, нали, в ограничения. Като стабилност и окачване, колата има също много интересни характеристики, според мен. Те са три типа окачване, с което се предлага. Стандартното M-окачване и адаптивно VDC, което е с променливи характеристики на амортисьорите. Но мисля, че и тази версия, с която ние разполагаме, е достатъчно добра, комфортна, стабилен автомобил. Страхотно. Ето сега сме по заводите. Преминава на по-ниска предавка. Автоматично се напасва и е супер комфортно. Ето ще чуем малко звука, защото се движим с 60 км, пък виждам, че ограничението е 90. И дадем малко зор. Страхотно е, наистина е по заводите. Де Гран Купе? А, така е наистина, и за мен особено впечатляващи са тези характеристики, свързани с обработването на информацията 10 пъти по-бързо, с начина на реакция на електрониката спрямо работата на двигателя, за да може да бъде под пълен контрол автомобила, и ето толкова километри вече направихме, няма недозавиване, няма усещане за някакъв дискомфорт и нестабилност. Всичко това е свързано и с шасито. Пак се връщам на там, защото в момента наблюдаваме една страхотна гледка пред нас. Не мога да се слава с най-големия ръстов човек. Имам абсолютно прекрасно, айде да ни казвам, вю, но някакси всичко ми е много комфортно и удобно. С стъклата, които са без рамка, изключително удобна за мен. Единственото нещо, аз като предпочитание за себе си, бих избрал автомобил с по-тъмен салон.
Мисля, белия салон не ми е много практичен, аз предпочитам черен или по-тънен. Важно е, нали, ако имаш желание, в такъв маршрут, в който е по-планински, можеш автоматично да преминеш на ръчно управление. На мултифункционалния волан е изключително удобен, където можеш да сменяш скоростите. И се правиш кефа и да се правиш на пилот, така да кажа. Състезател. Да. Да, колата разполага и с всички системи за сигурност, връща в ограниченията на лентата автомобила тогава, когато неволно не пуснете по една или друга причина. Има естествено сигнализация за евентуален инцидент, круиз контрол, функции, които предпазват от контакт с пешеходци и всички познати XD Park. Троник също е на разположение за улеснение при паркиране. Съвсем не на последно място, трябва да отбележим свързаността на автомобила, начина по който смартфона би могъл да бъде и ключ към него и позицията за поставяне на смартфона, за зареждане, за връзката му с автомобила в малка или в по-голяма степен вече е една позната функция, но тук интересното е, че смартфона може да отключва, да заключва колата, разстояние. Да, има апликация, която е синхронизирана с телефона. Да запазва данни за неговото използване и така нататък. Аз бих искал специално да благодаря на Йордан Йовчев за съдействието при представянето на този автомобил, за полезността на неговата гледна точка към неговото представяне. Благодаря и аз за възможността да бъдем заедно и наистина да се радвам и да се любувам и на тази прекрасна кола. Благодаря и на вас, че отново бяхме заедно. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал в YouTube и до скоро!